Радио Енерджи представя една световна звезда за един голям празник. 10 години Радио Енерджи с Енрике Иглесиас. Hello Bulgaria, this is Enrique Iglesias and you're listening to Energy. 14 май, Арена Армеец. Слушай Радио Енерджи и разбери как можеш да спечелиш VIP билет. 10 години Радио Енерджи с Енрике Иглесиас. Energy, it's me, it's you.